Ще подгреем темата с малко полезна информация с фейс йога инструктора, сертифициран Гуа Ша масажист Десислава Неделчева, която този път ще акцентира върху стойката, че да се изправя и осанката ни. Стойката ни е много важна от към психологична гледна точка, защото когато просто влезем в стаята с изправена стойка, тогава с нашето тяло даваме много хубави сигнали, нали, че ние сме уверени, имаме вяра в себе си, готови сме да работим заедно с другите на едно много осъзнато ниво. А когато влезем в стаята така по-прегърбени, тогава даваме сигнали с тялото си, нали, мога да ти помогна, ела да ме използваш. И т.е. ние просто показваме, че не се чувстваме добре сами във вътрешното си тяло. Чисто от физиологична гледна точка е много важно също да сме изправени, защото тялото ни иначе се сгъва и така всички вътрешни органи също се сгъват и това ни пречи да дишаме оптимално. А когато не дишаме оптимално, знаем, че нямаме добра регенерация на тъкани и органи и цялото ни тяло всъщност започва да страда. Първото, което е нужно да направим, за да подобрим нашата стойка и осанка в нашето ежедневие, това е да сме осъзнати всъщност как седим. Да си намерим модела на седене. Дали се изкривяваме в движение на телефона, каране на кола, на компютъра и просто да сме осъзнати да се изправим. И чрез медитативна лицева гимнастика, т.е. можем да правим упражнения в ежедневието, които ни помагат да изправим стойката си. Сега ще ви покажа как всъщност може да си направите тест вкъщи, с който да може да определите докъде имате изкривяване в момента. И то се случва много лесно. Изправяме си стойката, хубаво изправени рамене, захващаме си ръцете и ги слагаме на тила. И с едно хубаво вдишване, дишваме хубаво дълбоко и при издишване си навеждате хубаво надолу главата. И сега при издишане е хубаво да усещате. Усещате отзад на целия ви гръбначен стълб, докъде всъщност има опъване. Ако усещате всъщност опъване чак до таза, това е прекрасно. Това означава, че имате хубаво движение на енергията и хубава изправена стойка в ежедневието. Обаче, ако усещате опъване само тук долу, до средата на гърба, тогава това означава, че има леко изкривяване. И тогава е нужно да се прави всъщност практики в ежедневието. Сега ще ви покажа една много ефективна масажна техника, която е нужно да се прави всяка вечер. Това е тук масаж на трапециовидните мускули, защото те с времето имат тенденцията да се скъсяват и трябва хубаво да се измасажират. Това се случва по този начин. Слагаме палеца, тук има едно малко като длъбнато, слагаме и там палеца и захващаме целият трапециовиден мускул. Дишваме дълбоко и при издишване издърпваме. И това около минута и половина, 3 хубави вдишвания и издишвания. Това, ако се прави всяка вечер, ще усетите как с лека по лека стойката ви почва да се изправя. Третото упражнение, което ще ви покажа, е за изправена стойка и се нарича ангелски крила. То се случва по този начин, когато опираме цялото си тяло на стената, изправени, опираме си гръбначния стълб на стената и разпираме всъщност ръце по този начин. Тук да е изправено и тук да е на 90 градуса. И тогава започваме 20 повторения нагоре, надолу, нагоре и надолу. И усещаме. Много е важно да усещаме какво се случва отзад на нашите плешки, как се чувства. Дали се чувства отпускане или се чувства напрежение. И това всъщност ни е знак колко повторения е нужно да правим, за да почне изправене. Съветвам ви да пробвате тези техники във вашето ежедневие всеки ден в рамките на 7 дена и наистина да усетите разликата сами за себе си. Грижете се за себе си с много любов.